Здравейте от Международния панаир Пловдив. Сега ще ви заведем на откриването. Заповядайте на нашия щанд УТФ уникални технологии, град Враца, ПГТР сме ние. Днес ще ви разведа малко из нашия щанд, ще ви покажа нашите продукти. Тук имаме клавиатури, най-новите айфони, мишки също така. Може да се възползвате от нашите гифт ваучери за 15% отстъпка. Също така за специални клиенти ще имаме и 40% отстъпка. Може да разгледате нашия каталог, в който имаме страшно много оферти, най-новите неща и технологии. Но за... Сега ще вземем интервю на нашата ръководителка Благовеста Петрова. Тя не ни очаква, но заповядайте. Госпожо, здравейте! Кажете сега, защо нашата фирма е уникална, с какво се занимаваме, имаме ли отстъпки? Нашата фирма се казва Уникални технологии. Занимаваме се с продажба на малки електроуреди. Имаме приспособлени континенти, които са на големи промоции този сезон. Уникални сме, защото момичетата са супер добре подготвени в работата си. Разбира се. Също така имаме много големи отстъпки за специални клиенти и имаме неочаквани подаръци. Сега сме на Международния панаир в Пловдив и ще вземем интервю на фирма LuxAuto с ръководител Ирена Димитровска. Здравейте, госпожо Димитровска. Здравейте. Разкажете ни сега вашата фирма с какво се занимава, какво предлага? Нашата фирма е LuxAuto ООД, която се занимава с търговия с официални автомобили от три марки Audi, BMW и Mercedes. Тук съм с три мои ученика, Мариан, Емилиан и Мартин, и днес те ще се занимават с търговията с луксозни автомобили на панаира на учебно-тренировъчните фирми. Тази година LuxAuto има юбилей, 10 години от създаването и съответно 10 години участие в учебно-тренировъчни фирми. Имате ли други въпроси? За автомобилите имате ли промоции? Кой бихте ни препоръчали? Да, имаме промоции. Нашата промоция е тук. Това ни е промоцията. Само на 23 и 24 април имаме промоция без последната нула. Тоест, може да ви поканим да заповядате на нашия щанд.